Много организира благотворителна инициатива Елха на доброто. Кампанията в светлия християнски празник цели да зарадва деца в риск на територията на всички 13 общини в областта. Да видим. Ден преди финалната дата на мащабната кампания откриваме Елхата на доброто в просторното фоайе на областната администрация, отрупана с подаръци. Хващаме в крачка и патрона на инициативата, областният управител професор Мария Нейкова, докато поставя и нейният подарък за някое дете, грижливо опакован и украсен, за да донесе искрица щастие. Първо искам да благодаря на всички онези организации и институции, които се включиха. Виждаме, че Елхата на доброто има все повече и повече подаръци, т.е. има повече добри хора, хора с добри сърца, които искат да допринесат за това да доставим радост на децата в риск. Искам също така да благодаря най-много на децата, защото за първа година много училища от Бургас се включиха в тази инициатива и няма нищо по-приятно от това да видиш вълнението в детските очи, когато идват да даряват радост на други деца. Тази приятна коледна инициатива се организира от областния координационен механизъм по деинституционализация, чийто председател е областния управител професор Нейкова. Тази инициатива провеждаме за седма поредна година и се радваме на изключителен успех на добрите граждани на община Бургас, на нестопански организации, на служителите на областна управа, общината и много-много други организации, нестопански, Зонта клуб Бургас, училищата вече се включиха. Даже сега видях и организации, които до сега не са се включвали, като, сега ще ми е трудно да я цитирам, прокуратурата дори в Бургас са направили пакети, училища също, две или три са направили пакети. Тази година ще бъде запомнена с участието на редица организации и институции, с анонимни жители на Бургас и съседни общини, които тихо донесоха своя дар за някое дете в риск. Всички тези подаръци, които събираме, те са в много 3 години предимно. Имаме предвид памперси, млека, каши, играчки, обувки, дрехи за децата, хранителни продукти за техните семейства. Те отиват към семействата и децата в риск от Бургаска област. Това осъществяваме чрез социалните институции, имаме предвид отделите на детето, центровете за обществена подкрепа, също така центровете за социална интеграция на деца и млади хора. И ми се иска да кажа, че Бургаска област е, може би от всички организации, с които работи Надежда и Домове за децата, единствената област, която организира тази инициатива. Регионалният координатор с емоция ни споделя, че инициативата привлича повече и повече хора, които искат да зарадват дете в риск. Антония Месерджиева споделя още, че целта е по време на празниците тези пакети да отидат именно в семействата с деца в риск от изоставяне, с които социалните работници работят не само по Коледа, но и през цялата година. В момента сме приготвили около 40 пакета за децата, с които работи отдела за закрила на детето Айтос и около 30 пакета, с които работи отдела за закрила на детето Руен. Така че семейства в риск има абсолютно във всички общини в Бургаска област, за съжаление, но слава Богу, че има и организации, които помагат. Антония Месерджиева ни разказва и емоцията от това да зарадва една детска душа и да предизвика детската усмивка. Миналата година целево подпомогнахме децата от приемните семейства и радостта беше огромна, защото всяко дете получи опакован подарък. Ние предварително съгласуваме това с проект миналата година с проект приемиме, а сега с отделите за закрила на детето. И мисля, че е обяснимо, че всяко дете е изключително щастливо, когато може да отвори тези пъстри, весели пакети и там види подарък, който е специално за него приготвен. А професор Нейкова ни напомня, че доброто привлича още добро, а тази доброта
трябва да има не само в коледните празници, а винаги. Човек трябва да отвори душата и сърцето си през цялата година, за да може да дарява радост и щастие, особено на децата и на възрастните, които имат нужда от това. Така че наистина призовавам всички хора да бъдат по-добри и много адмирирам родителите и учителите, които възпитават децата в тези ценности, защото повече от всякога има нужда от добри дела и, както днес казах на децата, всъщност красотата и добротата ще спасят света. За социална мрежа, Елена Танева. Парламентът отхвърли ветото на президента върху промени в изборния кодекс. Така